На Лазаров ден домакините подаряват по едно сурово яйце на лазарките. Ние сме високо в планината и няма на кой да дадем яйца, но ще си приготвим нещо с тях. И това ще бъде баница. Днес ще избягваме глутена, затова ще правим баница с оризови кори. По-интересното при тях е, че трябва първо да се потопят във вода. Ще смесим домашните яйца, домашно кисело мляко и козе сирене от близката мандра. И нещо друго, което моята баба винаги правеше. Вместо да слага сода към киселото мляко, слагаме малко газирана вода. Това е нашата смес. И сега започваме да пълним. Нещо друго, което е важно. Ако не ви се събира в тавата точно по ръбовете хартията за печене, просто леко я намокрете и я намачквате. След това ще прилепне както трябва. Добавям маслото и слагаме да се пече. Дами и господа, това е нашата баница.